Здравейте, легенди, здравейте и добре дошли, аз съм Деян, а вие сте една шибана легенда, защото всеки, който гледа тези видеа е шибана легенда. В Дискорд ми пратиха линк, в който Дук е пуснал нова стример компилация номер 52. Но аз съм натъмнела от моят стрим с Теди, който беше доста отдавна. И много ми е интересно от целият този стрим, където беше 4 часа, какво ще видим, защото той беше скандален. Anyway, преди да продължим с това видео, искам да ви кажа, че в iStyle.bg има напълно нова колекция. Ако не знаете какво е iStyle.bg, iStyle.bg е бранд за мъжки бижута от неръждаема стомана. Не каква да е неръждаема стомана, е 316L Premium Stainless Steel. Всичко това, което нося върху мен е от iStyle.bg и то е на най-високо качество. Това е единственият български бранд, който предлага мъжки бижута от 316L Premium Stainless Steel. Ходя на спа, къпя се в басейни, къпя се в морето, миналата година се къпах в океан. Затова, легенди, ако си търсите гердани, ланци, гривни или пръстени или обеци, за който носи обеци, може да намерите огромен асортимент от продукти в iStyle.bg и точно сега имат ново зареждане. И на всичкото отгоре може да спестите 10%, като използвате код DIN10 и също така, iStyle.bg е единственият бранд, който ставя за един работен ден. Де факто, ако си го поръчате днес, утре е при вас. Линк ще намерите долу в описанието, така подкрепите директно канала и вашият външен вид, защото бижутата са уникални. А сега, нека видим какво е приготвил Дук в Bulgarian Streamer Compilation 52. Започвайки явно с началника Преслав Атъл Тритиванов. Аз ти казах 1000 пъти, никой не обясних на това. Колко пъти? Чухте ли внимателно колко пъти? 1000 пъти. 1000 пъти. Аз ти казах 1000 пъти! Хидратирайте се! Дук! Какво бе, мамо? В момента съм на стрим, не искам нищо да ям. Не Жената... искам повече да те кача в интернет, мамо. Кой да ме качи? Хората. Я да ги видя тия хора. В момента не са тука. Иначе това е чата. В момента си на живо. Какво като съм на живо? И аз съм жива. И аз съм жива. Жената е жива. Жената е жива. На живо. Bro, what are you talking about, man? Йо! Братле! What? Пиче, просто си го... Пиче, в стаята ли си плювна, брато? Ето. О, вау! Имам прахова Защо го прави това в стаята си? Някой би ли ми обяснил, моля? алергия. Тази си почиста стаята. Утре съм на дискотека. Искам да го видя този печага в дискотека. Бих платил пари да го видя този печагата в дискотека. Честно, наистина. Честно ви казвам. Това е преди Black Razer да хостне Eli Bells. Това е след като хостне Black Razer. Вижте ли разликата? Да бе, Razer. Когато получиш гледане и решиш да се разголиш. Типикал жена стример. Отиди я питай, ако искаш. Отиди, питай Eli Bells на стрима, я питай дали те харесва, тя сега стримва, брат. Гледай как е застанала, готова е да ти се нагъзи, разбираш ли? Вау! Пиши на нищо в Инстаграма тогава. Като те срам пред хората, не дей хубаво, ай не дей пред хората. Наистина не е много правилно пред хората. Сега тук целият чат ще види. Поздрави от тигъра. Моля! Кой го написа това, бе? Малумни ли сте, бе? Кой го написа Край, това, бе? край, Моля, exposed. мила. О, защо го правите, бе, брат? Вие как се озовахте в Кичука, бе? Какво стана? Как така? Easy. What? Как изи? И не мога да се прибереш. Тук на Ботев на стадиона, къде завивам? Наляво или напред? Само напред. Така ли? Не, вземи Само напред, само нагоре. от Пловдив само накрая. Спокойно. Вие на рожден ден ли бяхте? Какво сте били? Тия малките какво за Бога правят? В таксито на в таксито на тигъра. Аз съм чал в плавинец. Не в панталона и тук в обувката. Само карам ще я свалям. Да. Айде да си садеш обувката. Там или тука? Тука? И
спрял тама. Дали спират рейсовете тук? Или на Бушева, на Бушева? Не, тук. Заклевам се, новата генерация деца са специални. Чао, чао. Какво беше това, бе, брат? Тръгнаха някъде и това е. А той е на стрим в момента. Мен ме беше страх да не вземат да гепат нещо от колата или нещо такова. Ти имаш ли нещо в колата, което става за гепене на задната седалка? Тигре. Ама викам, или да не вземат да оставят нещо тук, някакви номера ми правят, разбираш? Защото майка и... Единственото нещо, което може да остави едно дете е смърдливка. Въпреки, че смърдливките от едно време имаше един магазин в София, който се казваше Куко магазин, и смърдливките там струваха 15 лева. И заклевам с това нещо, го пускаш в трамвай и цял ден мирише. Имаше ние цял от моят даско, точно това правиха. Беше отвратително. Гадден, беше отвратително. Аз не бях от тия деца, защото нямах пари. Нашите ми даваха по 20 лева на седмица. Така се научих да си разполагам с парите, защото буквално 4-ти клас нашите казаха, ти 20 лева, а ти е за цяла седмица. И първите седмици Деян какво правиш, има 20 лева, ходи харчи ги в компютърна зала първите 2 дни и после гладува цял ден. И си яде вкъщи. Като съм на 24 все още правят доста повече, но тогава за мен беше... Майка му на този, той беше написал Афродита в телефона си. Разбираш ли? Афродита пише. Афродита. Представя си майка ти се казва Афродита. Бах тяхто име, брат. Викам, нещо много фиши ми излезеш това. Той си е свърлил тук опаковките от бомбоните, майна. Бах ти... Вика какво форсиш, бе? Аре скачай! Какво форсиш, бе? Видя не ти бегачка, бе? Какво форсиш, бе? Хуй! What? Искам! Това е тъс путка, бе. Внимай тук, че дупки, бе. Абе не дей гледа путката, бе. Че вляваме в дупката и... Какво се случва за Бога? Минаха шарнирите, бе. Само аз имам право да гледам. Ти нямаш право да гледаш. Дай, обръщай да я видим. Давай, силай тук в дясно. Давай, побързиш, тя ще замине. Какво гледа? През джама е тя. Това е било на стрим. Гледа, да й го подам устно през джама, иска да. Само да й го тикна в устенца. Че не са ми правили свирка от сумата и време. Моята нещия ми прави свирки. Как ще го заснимат, бе? Ти, ако майка ти го види, той нещо ще ме изпърне, бе. Искам да дам пари. Ако майка ти го види, това не... Искаш ли... Искаш да... What? Лей. Брат! Се попадне мас на педераси. Майка ти да е маската. Защо? Какво ти е направил този полицай? Пича си беше паркирал. Защо трябва всеки път да се обиждат полицаи, да се псуват по толкова грозен начин? Аз не разбирам. Видели ги, бате, видели! Да, бе, полицай, паркирала и какво? Ако караш в нормата, най-вероятно всичко ще бъде наред. Ги копеле. Аре, каре, брат! На изходите от София има мръсни съсели педали в патрулки, играещи ребуси и... Добре, бе, аз не разбирам тия стримери, защо така не харесват полицаите? Като те не излизат от вкъщи така или иначе. Не, че аз излизам от вкъщи, но в смисъл, защо полицаят ще ти направи проблема, ако ти не си активен шофьор така или иначе? Ползващи триноги, което е изключително зареждащо, за да започнете вашата седмица с плащане на от 40 до 4. Ама, чай сега, защо би направило нарушение in the first place, ако караш нормално, няма да плащаш нарушения? 300 лева фиш, при положение, че не ви вземат книжката. Бобе, майка ти стара. Ей, така като гледам този сняг, този клип сигурно е от началото на май месец. Нямам хидравлика, студено е. Комплексиран съм и съм аутистичен. Ако обичаш. Хубаво е човек да си знае. И така, оставам ви чат. Па, братле. Ето ме! Ето ме! Какво ще кажеш за предложението на Дин Фризера да сте влог склад в Барселона? Какво? Нищо не разбрах. Дин Фризера, какъв то? Бах ти наглия, брат. Не знаеш толкова нагъл, ти следвам в YouTube. Това е монтирано. Това е монтирано. Това не се е случвало по този начин. Разочарован съм. Братле, как се читава прякор? Дин Фризера.
Фризера! Фризера, бе, човек! Барселона или Реал Мадрид? Реал Мадрид. Тоест тя, нали, има бойфренд, има женена е вече, има... Фризера. Еми, знаете ли какво? Мога съм фризер, ама поне усмивката ми е ледено студена и бяла. И вашата може да бъде толкова ледено студена и бяла с пудрата за избелване на зъби на Glow Smile. Мога съм фризер, ама поне ледено студена усмивка. Линка до в описанието. Барбай, не се бам. Пудрата на Glow Smile за избелване на зъби работи и ако искате да си я вземете, мога да направите от линка до в описанието. Има пари, нали, защото вие изкарвате супер много пари. Има security, защото вие просто и предлагате всичко, нали? Смисъл, има къща, има абсолютно всичко, за какво те сетите. Що тогава ние, като сме превъртяли живота, да не може да спим с различни мъже? Ето какво му е истина. Това иска, брат. Ти гей ли си? Ти с нами от геове, често ти кам. В този български стриминг до тук ми дойде от геове. Само... Ето ме! За размер ми е в главата. 3 краставици. Аз съм гей. Да, гей. Опа. Осъзнахме, че аз просто не мога да различа мъж и жена. Затова харесвам и двете. Не издържам вече. Здравей. И аз явно. Всеки втори брат, че гей. Харесвам хора, а жените не са хора. Се попадем аз на педераси. Има ли момичета в сервера? Ти прича на натуралката, да. Спалвал ли се? Спалвал ли се? Не, пак не мога да го понасям това. I want to lick the nipples, by the way. I want to come behind the tits. Let's do What? He wants to do what now? Come behind the tits? Oh, you fuck her in the pussy. Lick me, lick me, lick me, lick me. Това ли знаят хората за българските стримери? Oh my god. Удри сирене! You know what, chat? We need to make that like a О, не! Удри сирене World ли? Сергей. Сергей, да. Името Супер Натурален. Супер натурален. Точно така. What the... Ще го съдиш ли, Еми? Какво да правя, брат? Сега всеки ден излизам, такова, разбутвам тухлите, такова да изляза от нас и ме чакат деца отвънка. Децата ме чакат и ме питат, ти ли си Слави Клашера? Ако някой съзнателно бърка Преслав Аталтрит Иванов със Слави Клашера, аз ще отида и ще му плащам лечението при психотерапевт. Аре, моля ти се, човек. Нищо от това нямаше да се случи, ако натуралката не ме беше докснал така мръсно. Натуралката е докснал Преслав. Ужас. Тук живее Нуба, тук е Слави от The Clashers, Пресли и още 7 айде БГ, МГ, всичките живеят Всичките доста по-успешни хора от PG, който сочи, но... така в тази сграда. Вчера се чух с адвоката ми, дали да сезираме прокуратурата за това, че натуралката ме токсва. Така че мисля да се свърже с Митака и с Слави Клашера, да направим един class action lawsuit за това, че натуралката ни доксва тримата наведнъж. Какво ще кажете, а? Зависници. Ко стана, бе, а? Бокуци! Какво стана, бе? Бокуци! Какво стана? Педофил ли гледаш? Тихо е, Миро, на стрим си. Ти що? Хубаво. Това ни е забранено. Това нещо лошо ли са педофилите? Не. Някой тук ще просто излезе от Discord чата им. Айде, както са! Sorry for screaming, sorry. Sorry very much. Why you screaming, bro? Why laughing? Why you screaming, bro? Why laughing? Scream for me. Do woo. Фокусирахте ли? Аз защото виках. Why you screaming, bro? Suck chaya! No, support the creator you use 4A1A and you buy battle pass, bro. Yes, bro, yes, easy, bro, easy.
Чайте да се насладя малко на стрима, братле. Вие може да ми гледате гнусния фейс, докато аз гледам по-хубавото нещо. Тая маска беше доста яка. Този добре се е постригал. Ужас. Пича сигурно има заболяване, камон. Пичове, чували сте за залеза, нали? А чували ли сте за изгрева? Вижте изгрева! Вижте изгрева, брат! Вижте изгрева! Обожавам стримър компилация. Просто обожавам стримър компилация. Аз бях Деян, вие сте на Шибана легенда. Може да намерите тази стрим компилация от линка долу в описанието. Ако желаете подкрепите канал, може да го направите като си вземете бижута от iStyle.bg с код DIN10, както и пудра за избелване на зъби. Голсмайл от линковете долу в описанието. Това е.